Времето поне в момента е чудесно в Наполи и се възползвах да направя едно кратко клипче, да ви покажа насреща какво виждам. Каква уникална гледка. Това е Помпей, далечината. Пред него е пристанището в Наполи с огромните кораби, лайнери, и на по-заден план други корабостроителници, далечината под Помпей други жилищни сгради и къщи. Когато времето е хубаво, позволява една по-добра гледка към Помпей. И съвсем наблизо, от другата страна, е кралският замък Кастел Нуово. Ето го и замъкът Кастел Нуово в Наполи. По-известен като замък домакин на много известни крале през вековете назад, които, идвайки в Неапол, са отсядали именно в този замък.